Пътешествието продължава на север до Гейрангер фьорд, всепризнат като един от най-красивите фьорди на света. Планината в началото му достига височина 2000 метра. Наслаждавайки се на красивата природа, достигаме селцето Гейрангер, разположено в края на фьорда. Не очакваме изненади. Все същите симпатични къщички и буйна планинска река. Изненадите започват, когато поемаме с автобус по страховитите меандри на планината над Гейрангер. Достигаме връх Далснива, 1500 метра над морска височина, и се озоваваме в царството на вечния лед. Срещу нас е един от ледниците на Норвегия с прекрасното езеро под него. От върха се откриват фантастични гледки към фьорда. Олесун. Градът е разположен на няколко острова, там където Гейрангер фьорд се среща с Норвежко море. От планината Аксла, надвесена над града, се откриват прекрасни гледки. Аквариумът на Олесун. Особено интересен с това, че част от него представлява заградена част от морето, което дава възможност на морските обитатели да живеят в естествената си среда. Поздрав от пингвините и
Бебето от Вюленче. И накрая прекрасният подарък от Катя. Изгрев над Северно море. Като всяко хубаво нещо, и това пътешествие има край. В двете филмчета звучи прекрасната музика на Едвард Григ от сюитата Пер Гинт. Надявам се, че ви е харесало. Пожелавам ви още по-интересни пътешествия. До нови срещи!